Добър ден! Здравейте! По молба на телевизия Евроком правим едно, може да се каже, неофициално включване от болничната стая, където се намира Петър Низамов в перата, прострелян до тук успешно с 8 куршума от, може би, не по-малко от 20 изстреляни. Това естествено горчи в черен хумор, някой да не го вземе сериозно. И сега искам да се обърна към него с няколко въпроса, които предполагам, че вълнуват една огромна част от хората, които са прочели поредната новина в средствата за масова реклама, агитация и дезинформация. Кой кого разправил, изнасилил, убил, разстрелял, взривил, измамил, ограбил. Такива са новините, които на нас не показват нарочно. Тази новина беше, естествено, застреляха го човек. От тук нататък този човек обаче е в болницата, явно не е чел инструкцията и предписанието, че трябва да се отиде. Решила да се бори по мъжки, както той знае, както той си може и както той смята, че е правилно. Аз мисля, че е прав в това отношение. Затова, за да не си играем повече с общи приказки, предлагам да се обърнем директно към него. Добър ден или какъвто един е там в Бургас, в тази болнична стая. Добър ден, господин Пасков. Господин Низамов, молбата ми е... Телевизия Евроком. Благодаря ви много. Молбата ми е да разкажете с свои думи това, което стана, как конкретно стана, защото детайлите имат значение. На детайлите може да се върнем с допълнителни въпроси, в случай, че някои от тях оставят допълнителна двусмислица. Така че молбата ми е със свои думи, максимално вече точно спокойно, няколко дни минаха, вероятно ви сте го превъртели като собствена лента през очите си. Какво точно стана и в каква поредица от събития? Първо искам да кажа, че тези неща, които бяха тиражирани като предпочтения до медиите от областна дирекция на МВР в Бургас, са абсолютни лъжи. Защото тук тиражираха една версия, че съм бил пострелян едва ли не с два куршума и това било някакъв опит за сплашване. Сега ще ви разкажа точно какво се случва. Ходих аз, както знаят моите приятели, познаватели, аз с обществена дейност, както и с други неща. След като се връщах от тренировка, в 9 часа отидох на тренировка, някъде към 10 часа вечерта, във вторник, се прибирах от тренировка, паркирах колата пред блока, където живея в комплекс Изгрев и се запърих, към входа на блока, в който живея. В този момент от едно дърво, т.е. там има точно на ъгъла на блока, има едно голямо дърво, една слива, която е доста гъста и от нея излязаха две лица с маски, черни, облечени с черно целите. Двамата бяха с маски и с очички, нали ме разберете точно за какво става въпрос, тези, които покриват цялото лице. Първият, който беше, той бяха, те излязаха един след друг. Първият извика: "Стой ми, мърдай полиция." В момента, в който той ми извика: "Стой ми, мърдай полиция," веднага ми мина през главата, че това със сигурност не са полицаи, тъй като полицаите не биха ме причаквали пред къщи през нощта. Веднага насочиха пистолети и откриха веднага огън срещу мен. Може ли само бързата ми реакция да отскоча между едни коли и да тръгна да бягам, но запазиха в този момент да ни получа смъртоносен изстрел. Тръгнах да бягам. Бягах през една поляна, където има дървета, има по времето, докато бягах. Те през цялото време стреляха и двамата. Усетих, че бях пронизан от доста куршуми, но продължих да бягам. Има забити куршуми по дърветата, колите, паркираните автомобили са пронизани от куршуми. Общо около 20 куршума. Те ме гониха, бягаха след мен и продължаваха да стрелят. Аз също бях. По едно време почнах да бягам в зигзагова посока, тъй като излязах на открито пространство. Това, което ме спаси, е факта, че точно където излязах на откритата улица, където казах, на 5 метра от убийците, аз така ги наричам, защото това е, тези хора бяха убийци, имаше патрулен автомобил, който беше спрял някаква кола за проверка и може би само това нещо ги изплаши убийците да ми продължат да ме гонят
и да издаят в посока, където евентуално ги е чакал някой предварител, някоя кола с шофьор, защото това е със сигурност е предварително подготвено, с подготовка. Причакан съм, сигурно съм и бил следен, тъй като малко хора са те, които знаеха, че се намирам, че живея на този адрес последните няколко месеца. За мен лично, след тук, нали, като те побягнаха, аз се опитах да спра два автомобила, за да ме закара до болница, тъй като аз бях в момента имам 8 куршума в тялото си, които са изкарани след оперативна намеса, която продължи от 4 часа в УМБАЛ Бургас. Искам да изразя моите благодарности към екипа, който ме оперира в УМБАЛ Бургас и които направиха една перфектна операция, благодарение на която се надявам, че за възстановителния процес вече е започнал и ще и попрени на късмета ми, тъй като няма засегнати нерви, сухожилия или кости. Всичките куршуми са преминали през взимат входни и изходни рани, входни и изходни рани, са влезли, както имам общо 8 куршума. Един от куршумите е в подлезвицата ми, 4 в едното ми бедро, 2 в другото бедро, имам на гърба, имам ожулване от 2 куршума, които са преминали, които само може би Господ ме е спасил, за да ни бъда прострелян в жизненно важни органи. Това е което, нали, от самата случка. Исках да кажа, че също полицаите, полицейски автомобил, който беше на 5 метра от мястото, където се извърши тази стрелба, където имаше канонада от може би 20 куршума, 20 изстрела, полицаите не направиха абсолютно нищо, нито тръгнаха да гонят убийците, нито се намесиха. Стояха си в автомобила, аз притичах и се качих в техния патрулен автомобил, за да ме докарат в болницата, където да бъда обработен. Единствено, може би, моята физическа подготовка ми помогна да успея да продължа да бягам и да не падна, въпреки че бях пронизан от 8 куршума. 8 куршума, за сега нямам никаква информация какви са били точно калибъра на оръжието, но със сигурност това са бойни патрони от 2 оръжия. От 2 убийци. След това е сега, за което искам да кажа за самия случай, но сега, което е най-интересното след случая, какво беше действието на българската родна полиция, която би трябвало да ни пази, и един певец беше изпява една песен, че родната полиция ни пази, което е абсолютна лъжа, защото всеки, който живее в България, знае, че това не е вярно. Те направиха обиск в дома ми, незаконен обиск в дома ми. Където се нищо не намериха, тъй като аз нямам нито оръжия, аз не се занимавам с такава дейност, всички знаят с какво занимаваме, ходим, предоставяме правна помощ за майки, за самотни майки, които са им отели децата и други подобни дейности, организираме протести в цяла Европа, обединяваме патриотични организации в цяла Европа срещу миграцията наплив, както и срещу геноцина спрямо европейското семейство и европейските народи. Нищо не намериха, не правиха такъв незаконен обиск. Аз очаквах те да се опитат да разследват и да намерят кои са извършителите. Показах им, тъй като има свидетел, който е бил точно отпред на балкона и е видял цялата ситуация. Видял е точно в коя посока са тръгнали да бягат, където със сигурност за мен няма никакво съмнение, че ги е чакал шофьор с автомобил някъде в тази посока, където са избягали, и ги е отбил на сигурно място, и далече от местопрестъплението. Ние им показахме тези места, казахме им къде има камери, на казиното, че има там банка ОБП, има Теленор. Те вместо да разследват това нещо, вчера вечерта в 8 часа и половина дойдоха тук в моята болнична стая, притесниха майка ми ще да получи инфаркт. Правиха обиск на автомобила ми, какъвто е абсолютно
безсмислен. Имаме записи на самия обиск, където според журналиста Стоян Тончев, който присъства на обиска, те са носили пистолети в гащите си и са се опитали да ги подхвърлят. И дори Стоян Тончев е чул как един полицай, който е извършвал обиска, е казал на другия: успя ли поне при от патрона? Това му са му били думите. Това, което знам от него, имаме и запис на самия обиск, всеки може да го гледа и да се направи извинение дали ние лъжим и си измисляме за това нещо. Може да го гледат на профила ми във Фейсбук. Петър, не знам от профила ми. Там те се опитаха да подхвърлят оръжие, но тъй като журналистът Стоян Тончев през цялото време ги снимаше, майка ми и тя беше на място, не ми разрешиха на хора, които бяха на мястото да бъдат поемни лица, бяха се докарали техни собствени поемни лица. Искаха да ми взимат натривки на мен, на ръцете си, едно аз съм престъпника, си едно аз съм стрелял по някой, а не аз съм жертвата. Тоест те започват да мачкат дело, което не само ме надява, което засилва сигурността ми в това, че за това покушение стоят именно полицейски служители. Не прави извода за това, само от това, че са казали стой, не мърдай полиция, а по действията, последващите действия на ОДМВР Бургас, които излъгаха първо, че съм бил постелен с два куршума, че е било опит за сплачване и се опитват да ме произведат като престъпник. Едва ли не, аз съм стрелял, едва ли не, аз съм бил застрелял. В момента те водят разследване, разпитват свидетели. Мога да искам да се обърна към тях. Извинявайте, господа милиционери или полицаи, както си искате дали да ви наричаме, защо разпитвате, според вас наистина ли Динко Вълев е поръчал моя разстрел? Вие нормални ли сте? Чувате ли са какви неща твърдите? По този начин се води разследването, за да се мачка делото, защото за мен няма абсолютно никакво съмнение, че това е поръчка от самото правителство. Тези, които стреляха по мен, бяха около 25 годишни, да кажем, млади момчета, и извикаха стой, не мърдай полиция. Искам да опровергая всички съмнения. Тези хора, които стреляха по мен, не бяха цигани, не бяха имигранти, това бяха чисти българи. По техния говор мога да потвърдя, че със сигурност бяха чисти българи. Така че да не се измества и да се опитват да манипулират или да фалшифицират, че най-вероятно заради дейността ми срещу ромското малцинство или срещу мигрантите е извършено това. Това е със сигурност заради дейността ми срещу правителството в момента, което управлява България. Тъй като преди няколко месеца бях в Прага и публикувах една публикация, с която казах, че може би най-големият човек в държавата е лежал в затвора Панкрас в Чехия 8 месеца в 1990 година, след което аз заминах за Прага с разследващия журналист Стоян Тончев и покушението се извърши точно на следващия ден, веднага след завръщането ми от Прага. За мен няма абсолютно никакво съмнение, че поводът и причината за моето покушение е дейността ми срещу правителството, което управлява в момента България. Освен това, искам също да кажа, че да опровергая също измислените версии на ОДМВР, аз нямам абсолютно никакъв конфликт с никой, на никой не дължа пари, никой не ми дължи пари. Работници, които работят в компанията на майка ми, винаги ме е заплащано, дори ме е наплащано, получават заеми винаги, когато им е необходимо, без да са искали това, дори някой път им се опрощават. Нямам лични конфликти, не съм спал с на никой жена. Няма просто откъде. За мен абсолютно никакво съмнение няма, че това е поръчка от правителството. Това е държавата, в която живеем. Нека цяла Европа да разбере. В момента се подготвят протести в пред всички посолства в Европейския съюз на 3 юли. В Прага също ще бъде проведен голям протест пред българското посолство, където чехи, словаци, поляци, немци, шведи,
и българи ще викат убийци срещу българското посолство. Защото точно те са убийци. Да, точно те изгониха интелигенцията на България, точно те обезглавиха нацията и в момента се опитват да затворят устата на всеки свободно мислещ и всеки, който изразява мнението си. Това е България, това е държава, която е членка на Европейския съюз, която е подписала Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи. Това е държавата, в която живеем. Точно за това българите бягат, защото нямат абсолютно никакво бъдеще тук. И който ми казва това, което мисли, има от какво да се страхува. И това покушение срещу мен е едно абсолютно доказателство за това. И действията на полицията след това са още по-голямото доказателство и потвърждение не на версията ми, а на пълното ми убеждение, че за това покушение, за този опит за убийство стои именно правителството на България, което управлява в момента България и което управлява вече трети мандат. Ако може, няколко уточняващи въпроса, ако правилно разбирам, става дума за двама човека, което предполага организация. А двамата човека, които са стреляли на вас, доколкото разбирам, са били облечени по еднакъв начин, което означава еднаква дреха, т.е. допълнителна част на подготовката на това, което ще правят. Със сигурност аз смятам, че не само, че подготовката им се изразява в това, че те са се облекли в черни дрехи и еднакво и по-тъмно, нали, в тъмнината, в черно облечените хора се различават и се разпознават най-трудно и с маски, с очички. Освен това съм бил проучван, със сигурност, вероятно съм бил и следен. Тъй като няма как просто да разбера, че точно в този момент аз ще се прибирам и последи, че на мястото се разбира, че те не са чакали много. Явно някой им е подал информацията, че аз отивам да тренирам и те и се очаква до определено време да се прибира в дома си. Ако правилно разбирам, за да бъде улучен човек 8 пъти, дори за добре трениран човек, дори да става дума за неподвижна мишена или за слабо подвижна мишена, не за човек, който бяга за да се спаси живота, и то пак в тъмното, доколкото разбирам, са изстреляни не по-малко от 20 патрона, не по-малко от 2 пълни пълнителя, са изразходвани в опита за стрелба и не са стреляли, доколкото разбирам, само в краката и ръцете. Това побягащ човек е почти невъзможно да бъде преследвано и целено, т.е. да бъде защитено тялото му, що минете отрасване и по горната част на тялото. Това означава, че е стрелял на поражение, където, както и каквото може да бъде ударено. Т.е. никой не е гледал само да стреля сватварската или да рани човек. Правилно ли го разбирам? Разбира се, аз съм абсолютно убеден, че ако това беше сплашване, те щяха да произведат няколко изстрела още когато излязаха от храстите и нямаше да ме гонят 30 метра и да произведат повече от 20 изстрели. Има дупки в колите, които са паркирани на паркинга, има дупки от куршуми в дърветата, на височината на ръста ми. Телефонът ми, който ми беше в ръката, докато бяга, е прострелян и е пробит от куршум. Така че тук единственото нещо, което ми спаси, повтарям го, е това, че в посоката, в която тръгнах да бягам, се падаше първо диагонално на тях и аз им се водих не права мишена, която да се смалява в далечината, а динамична си мишена, която се променя местоположението на страни. А основното нещо, което ме спаси, за което съм абсолютно убеден, е това, че те, докато те ме гониха около 30 метра и до там, до където стигнаха, където излизахме на оживена улица, но осветена улица, но през вечерта не беше оживена, имаше на 5 метра, на 5 метра, буквално на 5 метра имаше патрулен автомобил, който беше спрял друга кола за проверка и беше насочен с панорамното си стъкло посока на самото покушение. Така че аз съм абсолютно сигурен, че полицаите са станали свидетели на това нещо, но или поради страх, или поради друга причина, те не взеха отношение. Тоест най-вероятно тази патрулна машина не е била в течение на тази операция, да я наречем с кавички, като опит за убийство. И по тази причина, виждайки я, най-вероятно тези кандидат-убийци са се върнали обратно. Първо заради изразходване. Да, ме гоним от 30 метра, като през цялото време стреляха срещу мен. Те са стреляли до изразходване на пълнителя. При зареждането ще да ги забави още повече и съответно. Те бяха двама и двамата бяха с пистолети и двамата стреляха. Разбрах. Правилно ли разбирам, че че това покушение е извършено фактически един ден след завръщането ви в Европа?
Точно това е първото ми излизане след завръщането ми от Прага. Предната вечер, около 7.30 часа вечерта, се прибрах от Прага, паркирах се автомобила, качих се в апартамента, в който се нахождавах и просто заспах, защото два дена да шофирах между Прага и България. И не бях се наспал. Аз спах почти през цялото време, на следващия ден се събудих рано, но пак заспах и до около 5 часа вечерта спах. След това към 9 часа, това ми беше първото излизане след завръщането ми от Прага. Това не е само в следващия ден, това е първото ми излизане след завръщането ми от Прага. Значи ви от Прага сте се върнали на автомобил, което означава, че най-вероятно сте пресекли границата на Калотина, която съответно отразява кой влиза в България и определява на един... През Видин минах. През Видин, но там също има КПП, което предава на единна информационна система, кой влиза и кой излиза в България. Разбира се, имам доказателства за това, мога да ги представя. Имам снимки от Унгария, от Чехия, имам документи от където съм плащал ровинетки, винетки в Унгария, както и множество доказателства. Сигурно съм в системата на МНР отразено в гранична полиция, моето влизане в Република България на понеделник през Калафат Видин. Момент, един въпрос. Понеже Румъния и България са в Евросъюз, съответно между някои от страните на Евросъюза няма никакъв контрол, т.е. няма никакво фиксиране на преминаващите коли, както е между Унгария и Словакия, Словакия, Полша, там Балтийските републики. Имаше ли контролно-пропускателен пункт, където отразиха вашето влизане? Да, Румъния и Унгария има пропускателен пункт, където те регистрират, както и Румъния и България има пропускателен пункт, където също те регистрират. На Видин Калафат има регистрационен пункт, така ли? Да, на Видин Калафат, както и Румъния и Унгария, границата също има граничен контрол. Това беше важно да го уточним, защото голяма част от хората, които са пътували само през току-що от мен изгорените страни, може би са останали с впечатлението, че и целият Евросъюз се пътува просто без граници. Което е бъдно само за една част. Няма такова нещо, на Видин Калафат дори има дълги опашки, където се чака проверки. Разбрах. Както и на унгарската граница също има дълги опашки. Значи, вашето влизане в България е фиксирано именно на гранично-пропускателен пункт в Видин. Откъдето вече да. Е предадено да се знае в Бургас, че сте на територията на страната, съответно да ви очакват в Бургас. Точно така. Това е напълно възможно, да. А каква ви беше дейността в Чехия? Тоест, ви сте отишли в Прага, занимавали сте се с нещо, което сега ще разкажете с какво, и доколкото разбрах, сте правили лични разследвания и сте се здобили с документи, които са уличаващи и компрометиращи част от най-високото днешно ръководство на страната. Малко подробности на тази тема. Документално потвърдение по възможност. В първо поводът за пътуването ми в Прага беше една голяма демонстрация на срещу резолюция, която е приета в Европейския парламент преди няколко месеца за приема на нови милиони мигранти в Европейския съюз. В тази демонстрация участваха организации от Чешка република, от цяла Европа организации участваха, Чест, Свобода, Респект, Бог против ислямизации, световни организации, Славянски съюз, организации от Германия, Бергида, Егида, от Швеция, 120 децибела, като аз бях част от организаторите на този протест, като председател на организацията Европейски щит. Това е организацията, знака на нашата организация Европейски щит, която всъщност представлява обединение на всички патриотични организации в Европейския съюз, в която като членове на управителния съвет присъстват представителите на всички организации, които се внасяме организации от цяла Европа. Тъй като ние там са направени и среща, ще прекъснем, после ще го продължим. Добре. Отново сме в болничната стая след съответно извършените процедури и да продължим нашия разговор. Говорихме за пътешествието на господин Незамов в Чехия, където по негови думи той е намерил документи, които са достатъчно уличаващи и компрометиращи, за да бъдат достатъчно основание властно силен
днес човек в България, ако не да поиска, да поне да е силно заинтересован да бъде един от поръчителите на това, което се случи с него. Далеч по-заинтересован от Динко от Ямбол, доколкото разбирам. Това естествено също е от серията Черен хумор. Така че, господин Низамов, за какво точно ходихте в Чехия? Какви са вашите международни контакти, които започнахте да излагате? В кои страни, с кои хора и в какви сфери от дейност? И какви точно документи намерихте ви в тази злополучна за някои днешни български политици Прага? Имате дума. Сега ще го кажа. Значи аз се занимавам вече доста време, около 2 години, с патриотичната ми дейност, която е международна, тъй като аз имам многократно изяви в чужбина, в Чешка република, в Германия и в други страни. Тази година решихме да направим едно обединение на всички истински патриотични фактори в цяла Европа, които са доказали своята лоялност и своята искреност в борбата си срещу заробването на Европа и заменянето на местното население с такова от третия свят, както и с геноцида спрямо християнското семейство и традиционното християнско семейство и европейските народи. Така като в още март месец, когато бях там, решихме да направим тази организация. За целта на мен беше възложено да регистрирам организацията в България с съпредседателите на най-големите патриотични организации в Чешка република, че Свобода, Респект, Гирка Черноморски, СПД, Блок против исламизацията, Народни домобрани от Бърно, както и Славянски съюз, 120 децибела, шведската организация, която е феминистка организация за защита от женичилост срещу изнасилването на мигранти, които се случват там, както Бергида, Пегида, организации от Италия. На събитието присъстваха множество журналисти от цяла Западна Европа, Италия, включително и говорителката мисля, че е на председателя на Форца Италия, която отговаряше за прес-службата. Това нещо всичко беше отразено в всички европейски държави. Това патриотично обединение, целта на това патриотично обединение е да сме достатъчно силни, достатъчно... Само секунда да ми сложат системата. Добре, без да прекъсваме. Да, няма да прекъсваме. Че някой може да каже, че и това е театър и измислица, нали така? Да, ето в момента. Системичката. Вече ли отиш от бъд? Да. Няма ли искате за цялата кадър сигурно? А, не, искам. Няма. Аз от това не е въобще никакъв кадър от кадър. Няма. Сестрата и тя се преснява да ни убият някъде, ако я фаним в кадър. Няма. И така. Вече съм с система. Така. Започнахме да говорим за патриотични организации, които обединяваме. Това е целта на тази организация, да се дава гласност за престъпленията на мигранти, които се извършват в Европа и да се действа като антипод на неправителствените организации, медии, финансирани от отворено общество, както и тези от Европейската комисия, които също имаме съмнение, че са корумпирани точно именно с пари, идващи от Джордж Сорос и неговото отворено общество, които имат цел заселването на Европа с мигранти. Тази организация се казва Европейски щит. Това е знака на нашата организация, която е обединение на тези патриотични организации в Европа. Тоест аз бях в март месец, освен нали, срещи, които направихме с патриотични организации от Европа, които като членски състав искам само да спомена, че само Пегида в Германия има около 10 милиона поддръжници в цял свят, Северна Америка, Канада и Съединените щати, както и в Европейския съюз. Славянски съюз включително влизат в нашата организация, словашки организации, полски организации, организации от Унгария, от Германия, Италия. В момента водим преговори с организации от Франция, Испания и Великобритания. Както и да, за изключение забравих, че и в Украина, и от Украина имаме организации, както и в момента се опитваме
да привлечем и бесарабските българи да влязат в нашата организация, тъй като техните права в Украина не са спазени. Те не могат да учат български език и са изключително репресирани в Украина. Там има доста българи. И българската държава не прави абсолютно нищо за тях. Това е беше целта на моето посещение през март месец и сега. Но между другото, когато бях в март месец, достигнах до информация, че един от, може би, най-големият човек в българската държава от повече от 9 години е лежал 8 месеца в затвора Панкрац в Чехия. Това е един от най-строгите затвори в Чешка република, тогава е била още Чехословакия. Заедно с групата на Иво Карамански, кръстника на българската мафия, за кражби на коли, след което делото е било прекратено. Всичките са били екстрадирани за България, където никой от тях не е било повдигнато обвинение. Единствено на Карамански, който е излежал няколко месеца в затвора, след което е освободен. Всичко това нещо е прикрито. Опитахме се да достигнем до тези документи, но получихме информация, че въпросният господин, който, нали, споменавам, е дошъл в Чешка република още в първата си година, когато получи един много висок държавен пост. Под негово давление е изтрита информацията от службите. Но тъй като ние очакваме, ние знаем, че тези записки са останали в самия затвор Панкрат, продължихме да разследваме въпросния случай. Аз заминах с разследващия журналист Стоян Тончев от Поморие, който преди една година беше направен опит да бъде убит, тъй като разследва всички далавери в община Поморие, включително опита да бъдат продадени яворовите скали, санаториуми и много други неща, които явно бъркаше много големи интереси и наистина беше смазан от бой, въпреки това той продължи своята дейност. Това ме накара да го взема с мен, тъй като вярвам, че той няма да бъде причупен лесно. И ще помогне за достигането на тези документи, както и за експресиране, за представянето на тази информация пред обществото, тъй като обществото има право да бъде информирано за това нещо. Кои хора ги управляват. Вие документи успяхте ли да намерите, да ги видите и да ги снимате, или за момента сме длъжни да говорим само в условно наклонение, че има данни за такива неща, но тези данни не можем да ги покажем. Има ли нещо черно на бяло, дето се казва? Ами имаме свидетелски показания, които са лежали с него, както и на разследващия полицай Владимир. Трябва да погледна пак името му. Първото име е Владимир. Това е разследващия полицай, който се е занимавал от Чешки от Чехословакия тогава, Чешка република, който е се занимавал с разследването на въпросния случай. И знае тази информация. Нямаме как просто да достигнем до затвора Панкрац и да достигнем тези документи, но призоваваме министър-председателя Бабек на Чешка република да изнесе тези документи, да ги опровергае или да потвърди тази информация, тъй като тази информация вече е доста важна. Призваваме Чешка република да изнесе тази информация и да я направи достъпна. Това е което мога да ви кажа. Аз въпреки всичко изнесах тази информация, защото имахме свидетелските показания на разследващия полицай, който е извършил разследването, както и на хора, които са лежали в затвора с въпросния господин. А имате ли възможност или правили ли сте примерно нещо като видеозапис с този полицай и с другите свидетели, макар и на чешки език, макар и през някакъв там английски или някакъв друг трети език, дори с мобилен телефон, които могат да служат като видеодокумент твърдение, именно на ниво свидетелски показания, за да може това нещо да получи, когато се иска нещо от министър-председател на Чехия, да може да бъде приложено като документ основание от българска страна. Дайте покажете да видим за какви ваши там колеги политици става дума в България. В процедура точно за това нещо, което правим, и в момента, ако изнесем тази информация, би ни попречило да достигнем до тези заветни документи, които биха доказали изцяло твърденията.
Затова нека точно специално това нещо, нека да го оставим в тайна, тъй като в момента сме точно в тази процедура. Питам не случайно, защото... За да не бъда обвинен отново, че се тиражираме информация, която не е доказана изцяло. Нека оставете, разрешете ни да успеем да докажем нашата информация и тогава ще изнесем изцяло пред българското общество. Питам не случайно. Питам не за да чоплим и за да вадим преждевременно нещо, което сега не може да бъде доказано, а за да мога да се опитам да построя пряката причинно-следствена връзка за това покушение по линия на здравия разум. Ако вие сте копали, чоплили, намерили, получили нещо там, съответно оттам идва информация тук в България, че имате нещо такова и си струва да се опита човек да организира това, което е организирано срещу вас, да има такава пряка причинно-следствена връзка дори на ниво хипотеза. Това е причината, поради която питам. Ако там сте получили нещо като данни, няма значение на какъв носител, на думи, на звук, на документ, на хартия, на фото, няма никакво значение на какво, или сте получили обещание за нещо такова, т.е. вие вече сте носител на информация, която предполага достатъчно сериозен мотив за, ако правилно разбирам, организация, двама човека организация. Искам да задам последен въпрос. Вашите международни приятели, колеги, тези, с които се срещате в изборените от вас международни организации, знаят ли какво се случи с вас? Знаят ли за случая? Разбира се, че знаят какво се случи. Всички са абсолютно на моето мнение, че е поръчка от правителството точно за дейността, която извършвам. В момента ще бъдат проведени протести пред голяма част от българските посолства в Европейския съюз, за да могат да видят европейците, каква държава, от кои хора се управлява тази държава и какви престъпници управляват една държава, която е членка на Европейския съюз. А организацията, която пътуванията ми по Чехия до Прага, са свързани с дейността ми, която извършваме срещу миграцията, срещу мигрантите, срещу толерантността от съдебните държавни власти, срещу мигрантската престъпност, както и геноцидът спрямо християнското семейство и християнските ценности. Това е нашата организация, която тази година взехме решение да направим обща организация в цяла Европа, която да обедини всички патриотични, доказали се истински организации в Европейския съюз, които да бъдат с общо ръководство, с общо ядро, което да е силно и здраво и да не може да бъде пробито лесно. Тази организация се казва Европейски щит, което и обединява много организации в Европейския съюз, в Германия, Пегида, Бергида, 120 децибела, Чест, свобода, респект, Народно умиране, отборно, също така Блок против ислямизация, Славянски съюз, много други организации от Словакия, Германия, Швеция, Полша, Унгария, Чешка република, Украина, Руската федерация, Италия, в момента водим преговори с френски, испански и организации от Великобритания. Целта на тази организация е да имаме достатъчно силно ядро, което да бъде достатъчно силно, за да даде опор срещу финансираните от Сорос организации в Европейския съюз, както и медиите, които са финансирани от Отворено общество, които реално целят геноцида срямо по европейските народи и замяната на европейското население с такова от лесно манипулируемо, нискообразовано население от третия свят, което източва също и социалните системи, извършва изнасилване, групови педофили и всякакви други гадости в Европейския съюз. Това беше целта на нашата организация. Точно за това март месец пътувах до Прага, където се проведохме тези срещи. И тогава открихме една информация за един най-високо поставен човек в България последните 9 години, че е лежал в затвора в Панкрат през 1990 година с Иво Карамански. С банда Иво Карамански за кражби на коли, след което аз се публикувах тази информация. В момента скоро ще дадем пълна информация и
пълно осветление точно за този случай. В момента е в процес на разследване и ако изнесем в момента информация, бихме могли да попречим на това разследване. Предполагам, че това нещо е способно да разклачи до основи държавната власт в България и може би това е и причината, не може би, аз съм убеден, няма абсолютно никаква съмнение за мен, че това е причината да се извърши това покушение срещу мен. Сегашното ми пътуване през юни месец в Чешка република в Прага беше във връзка с демонстрация, която беше първата демонстрация на нашата обща организация Европейски щит. Срещу резолюция на Европейския парламент, с която се отварят вратите на нови милиони мигранти в Европейския съюз. Благодаря ви. Другото, което искам да кажа е, че въпреки куршумите, които преминаха през цялото ми, въпреки всичко, аз няма да се откажа да работя и да се боря за българския народ срещу геноцидът и срещу тиранията на едно марионетно правителство, което е командвано от чужди посолства и което и реално извършва геноцид спрямо българите, изгони интелигенцията и обезглавява нацията по този начин и развъжда гласо продаватели. Нискоинтелигентни, които лесно могат да бъдат манипулирани и лесно могат да бъдат заставени да гласуват за определен кандидат. Това е нашата проба. Ние ще продължим да се борим за тази свещена земя, за която нашите дети са умирали, нашите дядовци, прадядовци, прапрадядовци и прапрапрадядовци са умирали за тази земя и ние няма да я предадем нито на Турция, нито на мигранти, нито на предатели. Това е нашата проба и тя ще продължи въпреки опита да бъде убит. Благодаря ви. Желая ви скорошно оздравяване и дай Боже, това никога повече да не се повтаря. Надявам се, че хората трябва да си направят нужните изводи, да помислят с главите си и да се научат да правят прости причинно-следствени връзки, които ще им помогнат да намерят истината, която най-често е пред очите им, а не е това, което им казва този правоъгълник, наречен телевизор и първите три уж национални, а всъщност антинационални канала. Благодаря на всички. Благодаря ви много. Това беше интервюто с господин Петър Низамов с Боен Прякор Перата по повод на опита за убийство, в резултат на което е получил 8 огнестрелни дупки от куршум от над 20 изстрелени по него патрона. Мисля, че изводите всеки може да ги направи сам. Предлагам всеки да мисли с главата си и след като мисли с главата си, да взема нужните решения и да ги привежда в изпълнение. Въоръжавайте се, но не само с търпение. Благодаря ви.